Ele tem manastiri, няма кой да ги задири, няма ли другари, другите ги бели пали. Давай! Не! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Human Fall Flat. Една от любимите ви игри. Разбира се, ако желаете още на нея, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека видим 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Аз сега ви пожелавам приятно гледане. Да започваме! Това между другото е... Почнах и паднах под нивото. Еми, в твой стил. Чакам те. Ми не ме разпалва. Въгнах играта преди да съм почнал. Добре, айде, аз ще мина нивото и после ще ти кажа. А, не! Лоудвам чекпоинт. Не те виждам пак. А, добре. Този път съм тук. Ти не добре, това може би е... Да. Това може би е една от най-желаните игри, но за жалост не пускат често нива на нея. Не пипай, не пипай, не пипай, не пипай, не пипай. Аз ще го завъртам. Айде. Цък, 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 цък. Какво правиш? А, трябва да го... Да, вратата пред нас трябва да отворя така. Давай, бъди хамстер! Чакай малко, май на грешната страна. Стой мръдни да видя на коя правилната. Така, пана го перфектно. Завърти го, защото я ще те завъртя след това. Това е грешната страна, назад трябва. Дали бе, човек? Ох, ти не знаеш какво правиш, аз си казвам. Не знам на къде се върти! Ооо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 о
Абе, маняк! То тук има някаква стотинка, която трябва да сложим там. Разбрах какво става, ето отварям го. Така, чакай, чакай, стотинката трябва да сложа по средата. Чакай я бързо. Ти да не си от властелина на пръстените, че стотинки ми носиш. Да, ама чакай, тя не е за тука май. Или е за тука. Разбира се, че не, просто я вземи. А, добре, давай. Това ще го спускам и бавен е процеса са. Аре, чао. Ако минеш. Да носи за тук. Има ли още една стотинка? Чакай, чакай, чакай. Не пипай, не. Няма, добре, не пада. Няма да затвориш, отивам да проверя за стотинки. Няма други стотинки. Зелия тази. Да. Добре. Майко. Какви са тези механизми? Не знам, но мисля, че трябва да започнем от сам. Май. Аз не мисля пък. И чакай, се, ела тук да разгледаме, тук има някакви ръчки. А, чакай, чакай, тук няма... Това какво е? Това тук не е ли за стотинките? Ето да! Това е за стотинката, предполагам. Пъхай златната стотинка вътре. Това е куфър! Съндък! А, да! И това му е емблемата, предполагам. Това не е, май не, не, няма нищо общо с кръга, се махния. А, не! Бях измамен! Ето това може би... Знаеш какво, не знам. Качи се отгоре на колелото, за да те завърта. Чакай, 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 чакай. Така. Добре. Давай, завърти ме! Давай де, на другата страна! Давам де, на много другата. Си тежък. На другата, добре. Е, това е другата! Ти не мърдаш. Леле, какво ти има бе? Ти нещо си заклещил, Василе, грешно го държиш. Не знам, аз обаче мога да го мърдам вместо тебе. What? Не, не, много си слаб. Давай насам. Ето, ето, върти се без тебе. О, да, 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 без мене, без мене. Давай, давай, върти го, върти го. Е, това повдигаш. А, ясно, ясно, ясно. Оп, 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 оп. Още мъничко. И тук има зъбни колела. Идвам така, ей, сега ще ги подам. Има доста материал. А, мале, това е много тежко. Ма къде трябва да го сложим? Монстъре. О. Знаеш какъв е проблема? Къв? Това нещо е 300 тона, брат. Нищо, нищо. 300 тона на земята са... Пак 300 тона, ама поне се движат по лесно. Давай. Хайде. Е, как давай? Ето. Путни го долу. Ай. Айде, бе. Много си слаб. Еми, тежко е, бе, брат. Така, стой само да разгледам къде може да се сложи това зъбно колело. И през това време... Отсреща има факла, която трябва да вземем. Да, изчакай само да разгледам. Къде има дупка за зъбно колело? Къде, къде, къде? Мале, щях да бъгна. Тук намерих една, ама това вече е заето. Така. Това се, май трябва да разтопим монетата.
О, не, по-скоро да... А, същност. Има въглища отстрани, има въглища отстрани, не монетата. Ей, там има въглища. Къде е, видях въглища, къде отстрани? В края, в дъното. Ага, видях. Ама изчакаме, да изчакаме, лада първо да свърна нещата. Добре, добре, ама тази платформа, Василе, трябваше да ми я сложиш да мога да се кача и аз. За какво да се качиш? Искаш ли? Може да ни трябва. Има още една платформа. Да, пусни така, че да мога да се качваме. Когато ни трябва, да не трябва да въртя колелото всеки път. Добре, слез, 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 слез. Ела тук, ела тук. Васе. Чакай, чакай, последна дъска свалям само. А, дъска ли има още, добре. Ако искаш, пак ти казвам, служи я... Както и да е. Не засипа всичко, няма значение, давай. Ела, опа. Ела преди да почнем каквото и да направиш едно нещо. Добре. Искаш да влезеш вътре? Аз? Е, няма да виждам какво се случва! Влизай, бе! Влез, вижда се! Не! Затворен съм в ковчег! Това е твоята смърт. Не, не, не. Ай, угас! Е, може. А, давай да вкараме въглища. Давай, давай. Ма как се пуска? Еми, сега ще разбера. Ей, тук има някакви ръчки, май. Да, тия ръчки трябва да им дадем газ с въглища. Знаеш какво? То ти си черен като въглен, влизай ти! Аз съм Дарт Мол, не съм черен. Ще си Дарт Кол. Дарт Кол. Е, по две ги мъкнеш, браво, здравеняк! Еми, научи се от мене. Така. Ето, аз даже за малко щях да хвана три. Какво правиш? Няма вкарване. Нема, мъничко по мъничко, така. Оп. Е, аз направо с двете влязох. Който бяха по-малки. Така. А това повдига ли се, май не? А нас... На нас колко въглища ще ни трябва? Не знам. Браво, Василе, че си го хванал това. Ама тук намерих торчове, ние трябва да го запалим вътре. Ау. Чипшир такъв. Чай. Чакай! Да дъската, дъската! Ти си дъска. Давай да я взимаме. Ето. Помогна. И знаеш какво? След това тук да го подпрем, за да можем да се качим. Да. Чакай да го хвана. Точно и така легнало, мисля, че ще свърши работа. Или пък няма. А? Не знам как ще свърши работа. Ей така. Не, дай на вагона, дай на вагона, дай на вагона. На вагона ще е по-лесно. Мисля, че е твърде високо на вагона. Тази дъска не ми изгледа толкова дълго. Ай, фаниде! Не бе, няма да читваш, бе, човек! Добре, добре, добре. Чекай, бе, не го бути от мене да го хвана от тук да го повдигна. Така. Ето, давай на това. Не, прегазихте ме. Ето. Яс, стой тука, стой, стой, стой. Наседни за дебелия си гъс. Добре, охей, къде тръгна, бе? Чакай да ти бутна ли вагона? Не, аз ще се кача, не бой се. Буквално два замаха ми трябват. Готово, горе съм. Така, да. И така ще го хвана, готово. Взехме факлата. Айде, уга, буга, открихме огъня. Чакай малко, че запалих главата. Глава, имаш глава. Мхм, така, айде. Ей, сега направо целият факел. Моля те работи. Еми, трябва да тръгне. Охо! Стана, затвари, затвари, затвари! Затвари! Закъсняхме! Ай, не влиза, бе, брат! Ето, закъсняхме! Абе, затвори се, бе! Айде, затвори се! Давай да въртим ключовете, бързо, бързо, бързо! Едновременно трябва да ги въртнем сигурно, давай! Не! Трябва да оставим вътре факлата! Дай да вкараме повече, защото не се вдигна догоре! Трябва още! Ааа, окей, окей. 3 hours later. Опа, съжалявам за паузата, но искам да ви представя един нов проект, в който участвам. И е с образователна цел. Пускам ви кратко представяне на това за какво ще говорим във видеото, а пак цялото ще може да го намерите долу в описанието. Защо с 1 лев днес мога да си купя по-малко, отколкото вчера? Повишаването на цените на основните стоки, което наблюдаваме, се нарича инфлация. Тя е естествено явление от развитието на икономиката и нарастването на парите в обращение. През 2020 година в България средната инфлация е била 17% по официални данни, но на някои стоки и услуги увеличаването е почти двойно. Когато скокът в цените се дължи на поскъпването на вноси, суровини и горива, това е привнесена инфлация, на която не можем да влияем директно. Какви са ползите от еврозоната? Носи я стотинка гигантска, да. Бронзова може би, но не е златна. Знаеш ли на кой ми прозвуча?
На кой? На Косио, който, на... който не е на наркотици. Добре, айде. Ще кръстя днес, но са си пепи. А, чакай, стой. Чакай. Ей, да не ме забравиш. Айде. Да бъде огън! Горя, помощ! Не! Аре, разкарай се, бе! Да, влизам. Къде си? Затвори го! Не мога! Абе, ти шо, вкарай факлата! Чака, ето! Абе, че уши мирни! Готово! Прави гори! Вънка, не знам. Стой вътре! А, имаме проблем. Кво? Трябва да изляза ли? Не, стой! Стой си вътре, печи се! Печен монстър. Къде е стотинката? Тя изчезна. А, браво! И не взе ачивмент, нали? А, не, ето, намерих я под въглищата. Тя ще си я взема в мене да си я държа. Ако нищо не се случи, да мога да си я спася. Брат, ама то половината въглени не са се запалили. Ами запали ги, ти си вътре. Не, те се допират всички едно до друго, не би трябвало да не се запалят. Така... Мисля, че просто ще му отнеме време на някой. О! Господ съм. Толкова много огън има, че не виждам къде съм. Еми готов съм, аз го минах това нещо. Добре, взимам си стотинката и излизам. Айде, може да излизаш. Изпечен ли си? Да видя дали си хрупкав. Ми, не съм по-хрупкав от преди. Tasty Monster! Трябваше да взема дървена клечка, за да сложа и тука, за да ги активираме едновременно. Разбирам. Иначе трябваше двамата да го дръпнем едновременно, както ти казах. О, махни се. Това е място за стотинката вече. Да. Махни се, защо ме държиш? А, ти ме държиш! Мисля, че държа стотинката. Монстъре, вратата се затвори. Ще отвори. Чакай. Знаеш какво? Да видим плана. Плана е, че трябва да вземем дъска и да застопорим вратите. Така. Или това дебелото. Може и дебелото, може и дъска според мен, не знам. Дъска е по-лесно. Да. Не, а дай също с клечка, бе. Как с клечка, бе? Вземи това, с клечка. Айде, си идвам. Аз го пренесох вече ти, като дойдеш. Може и въглени да сложим отгоре. Ми, то да, реално... Ей, дебелак, какво правиш? Завивам го. Добре, стоп. Ела да вземеш стотинката. Така. Е, трябва да направя да не се чува шума след като вече сме го таковали. И сега това трябва да го вкараме в съндъка. Предполагам. Може би. Я да видим съндъците. Но това по-скоро е генератора, не съндък. И ще отвори вратата ето тук. Така. Да, това е. Айде, влез. Бавно. Монстър, я го плювни преди това. Махни се. Това да е моята батерия, махни се. Това не е батерия. Генератор, батерия, не ми пука, пусни. Айде, вкарвай го просто, бе, маняк. Пусни. Айде, ми накажа, ще го вкараш. Пусни, да го вкарвам. Ето, гледай как се вкарва. Внимателно, лекичко. Нежно. Не, брат, от ето, влез. 30-я път, да, така ли ще си? Стотинка. Да, най-после ти я заеба. За едното вкарване, продажник. Уу, това ще е интересно. Едно ма хубаво. Тук нещо не сме направили като хората, ама го минахме. Така, че чакай! Знаеш ли, че май трябва да застопорим и тази врата и да вземем генератора по-скоро пак? Има толкова много парчета за застопоряване, взимай нещо и карай докато носи стотинката. А стотинката най-вероятно ще бъде ачивмент на края на нивото. Щото с нея започна и с нея ще приключи. Може би. Ако не го изтървем, разбира се. Няма, този път няма да я вкарвам в пещи. Така, опаля. Айде бе! Ай сега, до сега го вкарваше, сега го изкарваме. И сега ето тук. А, това се. Трябва да бъде вкарано отново май. Мучкай. Нали видя как нещо се вкара? Абе, какво направи, бе? Ето де. Стави го. Айде, за малко. Пусти. Той бе. И.
Мале, как ме издервяш? Какво го друсаш, бе, брат? Карвам го вътре. Ама пусти го просто. Не, влиза, бе. Ето, ето, ето. Стой. Готово, так, готово. Ти го настъпяваш и го бутна. Браво. А, ето. Ай, влезе. И ачивмент. Стой, стой, стой. Това как ще го минавам са с стотинката. Мале, мале. А, виж какво стана. Остана. Почека да парат някакви неща. А защо трябваше да го активираме, като това реално ни пречи? Не бе! Жив съм. Давай! Не мога да тръгна! Не мога да тръгна, чакай! Следващо. А! Леле! Тако съм. Така. И аз съм готов. Ох, нако съм. Давай, давай, давай! Тако съм беше. Хайде на асансьора, аз стотинката. Чакай обаче. Забъгва се и стрелва на майната ти. Сигурен ли си, че едното е за нагоре, другото е за надолу. Май само един ще трябва да се качва. Я, стой. Чао, чао, монстъре. Дърпай, бе. Проблема е, че и наляво има някакъв път. Чао! Ехе, на здраве, ком. Добре. Наляво? Ми наляво имаш някакъв път ти. Това е надясно, не е наляво. Наляво е. Това е надясно, си. Е, тук има някакъв друг... Оооо! Направи сейфа, ама тук трябваше да... Тук може да направим някакви работи. Това е за стотинката, май. Ай, това е за батерията, върни се тука. Смисъл? А, не, чакай, върта в момента някакъв генератор. Къде си, бе, брат? И го увеличаваме едно си... Ама аз не те виждам. Чакай, пробвам нещо. Да сляза ли? Абе, тук горе, нагоре пътя, но горе има някакъв мост. What? Това ниво е много объркано. Стой малко. Тук има камъни, които... Можеш ли да ми метнеш стотинката долу? Не. Видях къде си. Какво пиш там? Батерия? Слагаш батерия и изкарваш нещо друго. Май да напълниш батерията. Или... Карваш стотинка и получаваш батерия. Не е ли така? Там виждам слот. Няма никакви стотинки. Това тук буквално ти пише вкарай батерия. И тук изкарваш празна батерия все едно. Така го разбирам поне. Ама не, то отгоре изглеждаше по различен начин. Не за стотинка. Добре. Чакай, може би аз ако се тредна живота. Пара видиш нещо. И ето насам има някакви чудеса, които... Тук не мога да... На това майна, тук е пътя точно. Ами аз на тук си помислих, Василе, че си дошъл. Василе, бъди готов там да хванеш стотинката. Монстър е не! Браво. Еми сега се респал нагоре. Е, нищо там имам по-лесно. Ето тук мога метне ни камъчета. Ама ето тук има нещо, което не знам какво е. Мале, чакай да хора до туалетната. Стоя една секунда. Добре. Белите манастири, няма кой да ги задири. Няма ли другари, другите ги бели пали. Левкопласт, цилизит, няма друг. Снимам! Който да е като иврит. Майка ти. Тудълхе. Тудълхе. Аман. Горе съм. Отиди по тунела, където има един камък хвърлен вътре. Какво е в този тунел? Просто стигни до края. Здравей. Здравей! Ето на тук е пътя, трябва да се метнем с крана. А другото за какво е? После ще се върнем. Аха! Тук е пътя, за да отключим някои от нещата. Е, аз това го видях по принцип, ама... Мислех, че... Сега как ще го направим и двамата? Добре, давай. Не бе, какъв е нагъл. Трабушан така. Чакай! Давай! Тигни ми газа! Стой! Усука! Хвани се първо тип, идвам с тебе. Върни се са, стой. Ама тоя кран върти ли се? Не, аз го засилвам. Добре, давай са. И? Сега ще разберем. Чакай, може би се върти в дъното. Монстър е. Тука нещо не е както трябва. Намерих нещо. Ръчка, има ръчка, има ръчка, трябва да намерим ръчката. Ето тук имаше нещо под камъните. Айде, давай. Така, стой. Ето не може ли да го застопориш и да се върти постоянно? Не, как ще... Чакай, аз ще пробвам всъщност.
Ако я подпрем с камък... В момента го върта постоянно да видя какво ще стане. Ето, да, може да се върти постоянно. Еми ето, ела и ще се хванем. Не мога да скача. От другата страна, от другата страна. Знам, повърки, брат, гледай го тоя камък някакъв, заклещих се в него. Ай бързо! Айде бързам. Така, чакай. Мале как се... Монстър е! Хванахме се! Добре. Давай. О, главата ми! Давай, засилвай се на там! Давай! Последно засилване, давай! Оп! Ами аз не се пуснах обаче. Добре, ще изчакам, ще хвърна обратно. Само да не се презасиля. Идеално. Така. Давай! Не! Това не го видях, докато посетям ме! О, добре, добре, разпаваме на линията. Давай, чакам те! Знаех си, че ще направиш такава изгъзица. Не мога, заклеща съм! Не мога остан! Чакай, брати, бе! Монстър е! Бъгаме в земята, не може да остана. Стани! Чакай ме, изрод такъв. Така, този път ще го мина. Аз за да те спася и паднах. О, отиваме в ада. Ние вече сме в него. Мама мия! О-о, един по един. Земята ме на въжето, добре. Един по един. Добре. О, мале, лошо ми е тук. Мале, много ми е лошо. Люшни ме, люшни ме, лучице. Люшни ме, люшни ме, люшни ме. Айде, де, брат, ти се... Млъкни, бе. Браво. О, това, ако падна, ще те разпавне там, мамка. Но трябваше аз да го направя втори. Всичко или нищо? Нищо. О! Така, господ съм. Опа. А е, твоето хващане го знам аз. Защо ръката ми? Аре де брат. Изправи си люленето бе човек. Изправено е уж. Не е изправено, тук го виждаме е много изправено. Защо не се хващам? А защо не се фърлиш за да се хваниш? А! Нямам толкова смелост. Брат. Знаеш какво? Имам идея. О, на дъното ли ще отидеш? Да. Добре, точно на дъното си. Еми да. Айде, хвани се. А. Идеално. Айде! Ти си много зле. Чакай. Ще чакай, ще се хвана. Давай, пусти се. Аре да катери се нагоре! Не, няма да... Че следващия път. Няма смисъл да се мъча. Аре, аз ще издърпам просто! Аре, защо не ме хвана моя, бе! Хвани се, аз ще издърпам! Давай! Идвам да те хвана сега. Ай, чао! Дай ръка! Симба! Точно като в цар лъв! Махай се, скар! Няма да ме убиеш! Дай ръка! Чакай! Брадър, хелп ми! Айде бе, пусти се, давай! Давай нагоре! Абе, дърпай ме бе! Ето бе, дърпам! Мама мия! И сега какво направихме? Днес сме на съвсем друга зона. Ето нас, там има нещо. Ти си нямам думи просто. Ох. Я ме спаси. Как да те спася? Ей, не така, фани ме. Да, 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 съм напред. Не. Тук има батерия. Ще открадна. Така, раз, два, три, крадем! Крадат ни 4 батерийки. Така ли? Еми давай! Събирай ти ако искаш. Път. Ай, там има 2 от среща! Ето насам има нещо. Да, взимам я. Така. И аз ще тръгна към най-трудната. Опаля. Айде, вкарваме тази. Ох, това вкарване ще ме изнерви. Това ще бъчнем една батерийка, гледай какво става, шефе. Оп. Добре, вкарах я. Почти. Довкарай я. Добре. Раз. Първа. Аз се качвам нагоре.
Прасо Тора. Тора, браво. Там имаш още една при тебе. Ага, видях я. Я да видя сега на тук, какво има. Мале! Тук е тежък паркур. Така. Ето я другата батерия. Сега въпросът е... Аз как ще се върна? Абе, Василий, аз дойдох за твоята батерия, бе. Виж къде съм. Къде си, бе? Ето, тука съм. Ма там нямаш ли още една при тебе? Не. А, защо ми се привидя, че чакай, има? Чакай, бе, съм. Убивам се да видя къде има. Аз мислих, че са две там при тебе. Ами, не, аз му назия взех и си мисля, че за тази, която ти взе трябва. Ето, тук отгоре има нещо. Аха! Да, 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 ей на там, да, видях я, видях я, видях я. Плесках си краченицата. Вкарах я. Идвам и аз! Дай да я взем заедно. Не. Е, така или иначе? Не. Няма не. А, стотинка! Нати стотинка. Дръж се, ти обърка пъти, отиде за стотинката, но не и за батерията. Мухахаха. Виж, търкаля се, търкаля се стотинката, поли долу. Е, аз съм на другата страна вече. Загуби инерция. Така. Абе, Василий, видях. Ето, по това въже как ще... Чакай малко. Какво въже? Трябва да съм много стабилен. Трябва да съм много стабилен. Майко. А не, въже! Това е бейт. Нося последната стотинка и тук ще бъде трудничко. Стотинка или батерия? А, батерия, опа. А, моля? Аз как ще я преметна от тук? Чакай, ще дойда да ти помогна. Чакай, чакай, чакай. Споко, аз съм паркурист номер едно. Да бе, кога? Ето бе! От кога? От винаги. Съм убисен мизерник такъв. Само за да не открадне батерията. А това преди защо беше изобщо? Представ си нямам. Ох, как ме шиба. Айде насам. Чакай, ела на асансьора. Поне с една от стотинките да завърша. Буц. Браво, браво. Биткоин. Ох бе, как се опитва да ме изпласка. Така. Какво имаме насам? Това финиша ли е? Не, няма табели за финиш. Не е нужно да има, за да е финиш. А, не, не, винаги има, винаги има. О, това е да го нагласим. Това ти я ги харесвам. Да, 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 трябва да ги свържем. Айде, майсторе, върти. Давай насам. Ти го върти се още това, аз по-следно ще и така се редуваме. А, бах ти бавното въртене. Чакай, това що не се движи? Това още не съм го... А, то трябва да го активирам. Аха! Така? Върткай. Върткам. Мисля, че насам трябва или не трябва насам? Насам трябва. Трябва ето в тази дупка предполагам да го на... набием, да. Точно. Оп, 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 оп. Мале, ама ти тук... ще... Ти ще можеш да направиш последното въртане. Ама, айде не. Да завъртиш. А? Почти. Така. Нимай влиза. Къде е това? Аз видял. Ба знаеш какъв е проблема? Въртни го това в центъра направо. Какъв е проблем? И не знам дали правилното таковахме. Правилното таковахме, не се преси. А това в дясно? Кво има в дясно? Чакай. Не те си дясно. Не знам, не знам. Давай, давай, давай. Ай, това бързо се върти, бе. Не, оп, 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 оп. А то само може в цепка в средата трябва. Може би ще трябва да ги обърнем на... Да, мисля, че е само тук. А, това е изхода, това е изхода. Това е финала. Така ето, ама... А, още едно. Откъде е другото? Трябва да направим два пътя, стой да видя. Айде. Сега вече трябва да е... Мега мощен лазер. Не, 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 стой на финиша. А стотинката? О, тя да я взема. А, ето, отвори се, готово. Значи е трябвало просто възможно не е много да хване. Да.
парчета. Предположих. Според мен беше малко твърде очевидно и мисля, че ще има някаква друга хватка. И сега изгуби стотинката, нали? И да. Не ме пипай, бе! Няма, с тебе ще завърша. Е! А, виж, на сама има нещо като за чивмат, виж, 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 виж. О, да. Да ми го е... Няма нужда. О, хубаво ме изчака. Тук има стотинка. Еми, айде я вземем за финиша. Еми, чакам се. Така. Няма да я вземам, само ще остана до нея. Е, не бе, ла, аз трябва да държа това. Ела, земи я и ела. А, добре, идвам. Иначе това се връща и няма как да минем май. Или поне аз не виждам как можем да минем. Чакай, че тук има някаква врата заключена. Не знам дали мога да се включи, не може със сигурност. Хвани се за мен. Вземи стотинката. В едната ръка. Готово. Мале, колко е объркващо. Ми... Аз това ти казвам, ти сама и не мога да се върнеш. Дали? А за какво, ни бяха всички тия стотинки? А, няма си представа. Сигурно поне с една трябва да завършим... Василе. Оу. Oh. Енергията на лазерите. Кво? Е, тя няма. Е, защото заради машината. Хвани ме. Хайде. Хвани ме. Ще хвана стотинката, не искам. Хайде, давай. Не, чакай, не мога да я хвана. Матка. Let's go! А... Кълъч. Хайде, бе. Стотинката каза не. Ай, GG. Кулетър. Това ниво беше доста странно и интересно. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите под един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!